Ето тук Николайче закоси ливадата и се мъчи и се бори като грешен дявол, защото тревата е страшно пораснала. И има работа поне за около 2 астрономически часа. Но от друга страна така се свалят килограми и се поддържа добра форма. Аз едновременно се грижа и за Тея, която се страхува и плаче от шума. Тук ще следваме косача, който спокойно може да изкара някои долари, косейки, предлагайки се да коси ливадите на съседите. Ето тук може да се види разликата. Просто изчакахме да порасне страшно много тревата. Ето го косача, който ще се цани да коси на другите хора. Да, ливадите. С ясната цел да избие парите, които е дал за малката и за голямата косачка на трева. Но предполагам, че клиенти няма да има. Че клиенти няма да има, защото всеки си има машина, освен някоя възрастна баба, която не може да се справи сама. Та това е нашия косач. Имаме си големи проблеми с бебето, което реве нон-стоп от шума. Момент, сега ще се дръпна, защото отново ще започнат цирковете тук и панаирите. Ники е тотално обезкуражен след едночасова работа. Не съм стигнал до никъде. Дори не сме до средата. Не е всъщност. Аз къде се слагам? Аз нищо не правя. Аз исках да взема малката косачка да довършителните работи покрай ръбчетата, но той не ми разрешава. Явно се притеснява да не направя някой гаф. Това коя турба подрете? Трет. Искаш ли да дойда? Казвай ми, когато искаш да изпразваш турбите, да дойда да ти ги държа. Как мирише на опусена трева? Работа, да, там няма сега и той ще си коси май ливадата. Ето тук един малък помагач-косач, който просто е в момента е в добра, що годе добра фаза. Ето с събути крака. Те я помахай. Помахай, кажи чао-чао! Кажи чао-чао! Ето тук някаква си разхожда кучето. Луди хора всякакви. Отива да го пусне тук, има като игрище отзад. Ето косача идва мотивиран повече от всякога. Тая лудата куковица всеки ден ходи горе да си разхожда кучето и сигурно турят там яко. Къде? Горе, където ние минахме с количката. Едва ли имат турбички там? И децата играят от училището и бомби. Ето тук да видите долу горе, ако може да се добие някаква представа, какво представлява долу горе улицата, на която живееме. Къщите са почти еднакви и всички улици са с край, т.е. задънени улици. Ето тук Ники се връща. А
Ами аз мисля да приключвам вече. Видяхте процеса по откисяването, че продължава и ще продължава с пълна мара. Ай, чао!